Pinka Pinka! Samo asi sam. Kapinkata! Au, ne! Kapinkata je! Asi nije. Zavrno se, eto go! O, bože moj! Kak be se? Čakaj be. Kada je checkpointa? Lele male, lele male. Vamo pa left. Gospodin Kabinka left. Au, koliko jako ti stara maj. Kada je checkpointa be? Ole bože. Checkpointa je na majna sirajna i ja starah peti, četvrti. Kabinka power. Ти се завърна, о, Павка, хелло, май френд, мерси за големия чир. И да, се завърнах и лян кабинката се завърна. Неговото ново специално име. Кабинка мен. Enter first, окей. U9, о, добре, те се карат за първото място. Прекрасно. Вечно да се карате. Чайца, са, кой ще влезе, кой ще го муще първи? Ей, fuck you. Аре, брат, пази са. Влизай, де! Айде, де, вкарвай! Еба си, тоя, тоя си умре девсе, не мога вкара. Е, не, удари ме нещо. О, фак, са мене ме шиват. Слой, потеглам! Седми, как седми бе? Ау. О, я. О, я, чайте, че карам на... О, боже, избърсах пода. Не виждам! Какво е това? О, тия са най-гадните тунели. Мале, да къде? Ох, тия бездънни ями. Леле, мале. Брутални са. Трети съм. Уху! Айде, полита бе. Дримър е хакер бе. Брат, не знам кой е хакер, обаче някой жестоко шиба и лянката. Чай са, накъде? Накъде? Ох. Oh, yeah. Как се фръстах точно по средата? Добър вечер! Добър вечер, бро! Лъв за теб! Чай са, са какво трябва да направим? Не! Защо? Fail of the week. Това тук не знам какво го направих, обаче трябвало явно да го направим като all-right. Ох, добре, че се разминах. То горе има бустовици, обаче аз като не мога да ги взема. Пети съм. Окей, да, не е толкова зле. Може да и по-зле. О, скокче! Аз сега да ви прелетя, аз сега да ви прелетя, само не върху тебе! Леле, мале, не! О! О! Добре, трети съм отново! Спирачка! Ох, боже! Леко се ударих аз. Ууу, мале, здравето ми! Трети съм! Финиш е пред мен! Ох, брат, няма да ти дам. Няма да ти дам. О, я, мерси за чира, бро. Чай, обаче не мога да прочита в момента, че е много напечено. Финиш е някъде пред мен, аз се... изсилих много. И съответно фелнах. Айде, количке! Дай жега! Не! Еми четвърти. Добре, сега няма кабинка. Ами... Ей, издухах го, ама... Айде тук един се завъртя, отиде да... Газ, газ, газ! Ой, какво стана твоята... Какво стана, бе? Ох, твоята семка! Маре ще те убия като... Какво си хоснал ти, бе? И взех го! Yes, бе! Най-накрая! О, вече се изпотих! Едва на второто състезание. Уу, да! Турбомейстер, бустмейстер. Let's go! Няма да лефвам! Аз никога не лефвам, освен ако не е толкова отчаиващо. Аз финиширах трети. Ох! Исъхни, бе. А? Исъхни ти, викам.
Трети. Късметлия. Аз сега ще съм силно DNF, то... Газ до дупка, брат! Чакай нещо, отида в... Ух! 14-ти. Ох, дърно сме много хора. Добре, няма да съм DNF. 14-то място не е DNF. Не, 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 не. Не, не! Мале твойта! Дире как ме путна! Защо ми... Браво, бамо, па... Абе, ще ти кажа аз на тебе. Да, извинявай. Брат, изпусни една такова. Една чаша на земята. Нека се щупи. Тогава ми кажи извинявай. А! Газ, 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 газ. Ох, пак ли такова ще има, бе? Не, не оцели дупката! Що? А, добре. Този път влезе без проблем. Не, не. Само не ми се чипътя. Плиз. Ох, добре. Е, добре, ама не е добре. Той са? Ох, добре. Задържахме го. А, 15-то. Е, тъкмо моето любимо число. Няма лошо. Финиш 9-ти. Оу, оу. Само да не съм DNF. О, е сад, не брат, не съм сад, аз ако бях сад да бях лепнал до сам. Мале, остават още 6 чекпойнта. 5 вече. Гледа, само да не, само да не съм DNF. Всичко друго, само да не съм DNF. Спри газ. Ух, ще изхвърча. Добре, задържах се. Един отиде някъде на майната си да бере лайка. Гледа, какво е това, бе? Как ще го оцеля? Добре, оцели го. Goodbye, motherfucker! Dreamer, стой! Какво? Dreamer, това ти ли си мерси да се въбро? Чай са! Казва дупка! Леле, само да не удара на кълъч. Ух, добре, задържах се. Ще има ли нещо след GTA? Мерси да черите, бро! Ами да, ще има Minecraft. Ако доживея до тогава. Ах, добре. 13-ти! 14-ти! И е време аз да бъда 15-ти. Уу, да. Еми, finish ambitious! Колкото толкова сега